Здравейте всички, добре дошли в канала ми. Днес съм ви подготвил една тренировка с един много специален гост. Това е Селян Петров, световен шампион по Киокушин карате. Днешната тренировка той ще ме предизвика, след като знаем, че аз имам много богата двигателна култура благодарение на калистениката. Той ме предизвиква да направя тренировка по Киокушин карате и да ми показва техники. Така, след като много от вас може би тренират калистеника, а ако не тренирате калистеника, това не е проблем, може да се пробвате да тренирате тези техники, които той ще ми покаже. Ще се съвместим за всички нива, но разбира се, колкото повече практика имате, толкова по-добре ще се справите. Ще направим малко комбинация ляв-десен прав. Първо въздуха, после ще кажа дай сега да видим на лапите как ще на уредите. Да. Правим лапи. В принцип аз съм правил доста от тези неща, защото съм тренирал и кикбокс, и бокс, също така и граплинг. Така че може би ще ми се отдаде от тия базови неща, така че хората, които гледат, ще видят, че не съм толкова зле с тия. Със сигурност. В калистениката, за да правиш каквото и да е упражнение, да ти се получи добре, всичко идва от ядрото. Ядрото е извора на нашата сила. Затова аз винаги давам бойните изкуства като пример, защото когато трябва да ритнеш, да направиш един ритник, винаги от ядрото идва силата. Ако искаш да удариш един юмрук, винаги от ядрото идва силата. Ако стегнеш тая мускулатура чрез упражнения, които са стил калистеника, с собствено тегло, след това ще е много по-лесно да ги превъплатиш в бойните изкуства. Така, трябва да се издишва основно с ударите и с ритниците. Да, дишането е в основата на живота. Ако това е движението. Първото движение е дишането. Спреш да дишаш, спирай живота. Така че е много важно да се координира дишането с самото движение. Супер. Добре? Добре. Започваме ли? Хайде. Ус. Ти с кой крак риташ? Ляв? Ами, това ми е стойката. Добре. С ляв. С ляв се. Така, както обичам да казвам, 50 на 50 е таза. Нито е на преден крак, нито е на заден. По време на спаринг или на някакъв реален бой, център на тежестта, общия център на тежестта се сменя, но по принцип той стои между двата крака. Идеята е в боя да държим, както и той каза, тялото в баланс. Балансът идва от таза, идва от корема. Ако ти трябва по-силен удар напред, отиваш на предния крак. Ако ти трябва назад, за да ритнеш, е на задния крак. Задния, точно така. Правим един триъгълник между пръстите на краката и колената. Така, таза не е назад, таза е вкаран навътре, както ти каза, корема е стегнат ядрото, точно това, което вие тренирате в точно така, и рамената са напред. На рамената са напред, не натягаме, просто се напред, все едно носиш тежка раница и са долу обаче, отпуснати. В тази стойка трябва да си релакс. И оттам има и движение, точно така. Да мърдаш таза, всичко да е като вълна, както ние казваме. Лявата ръка е добре да я скараш и леко китките ти добре си ги оформил, вече стоят навътре, за да може, ако удариш, да се пази правата линия. Виж какво става, ако китката е счупена по този начин, огъваш китката. От бокса може би ще кажат, не удряме с тези двете, но специално за Киокушина това се казва сейкен. Да, и аз съм чул, че е по-добре да е така, дори философията на Брус Ли, когато съм гледал негови видеа, той казва, че след като удреш с цялото тяло, енергията се предава и излиза от тия две кокълчета, защото са най-коравите, иначе може да се счупиш просто. Точно така. И за особено котрето е много уязвимо. Абсолютно, и за мен тези две кокълчета държат и линията на ръката. Ето, ако е тук, примерно, идеята е това е цялото да е лост, разбираш, без никъде се щупи. Виж, вече идва от тялото, разбираш. По принцип всичко тръгва от кръка и се трансформира през цялото тяло, през таза, през гърба, накрая рамото. Ръката е последния, това е, както обичам аз да казвам, лоста, трябва да удариш с нещо, това е ръката. Да, това е верижна реакция, като към шик, дето накрая удря и това е последното нещо. Движението в бойна стойка. Идеята тук е същата аеродинамична стойка. Сега движението напред е стъпваме, колкото стъпи левия крак, ако сме нормален гард, толкова да стъпи и с десния. Едно. Винаги водещия крак е предния. 3, да, 4, 5 към мен, 6 напред само, 7, 8, 9, 10. Айде същата бойна стойка искам, същото усещане точно така.
Лявото рамо леко може да го изкараш. Добре, сега ще направим ляв прав или джаб или цуки, ой цуки на японски. Точно така, левия прав, всичко тръгва от крака, точно това нещо, силата идва от земята и накрая е ръката просто лоса, с която трябва да ударим. Така, супер е това. Сега има още един детайл, който ти го правиш естествено и дърпаш леко дясната ръка, за да придадеш по-голяма сила и скорост на лявата. Т.е. не трябва само да правим така, а леко дърпаш леко назад. Без да е много, защото ако е много, първо изместваш вектора на силата на левия прав, той отива по диагонала, ако дръпна много с дясната, второ и се откриваш. Трети ще се върнеш бавно. Затова, че има много леко дърпане с дясната ръка и то става, той е като скачен съдове. Трябва леко да дръпна с дясната половина и да хвърля левия прав. Всичко идва както ти го направя. Тоест може да се представим тялото като един винт и като се завинтва, цялостното тяло се завърта. Така, левия прав искам сега да го направим леко да синхронизираме с стъпка напред. Правим ляв напред и се прибираме пак до същата стойка. Добре. Пуснато, лакта не забравяме, той върви близо до тялото. Отворим ли лакта, оттам нататък ние изолираме цялата долна част, откъдето казахме, че трябва да става всичко, защото изолираме, отива на крайник, оттам нататък нямаме тази скорост, нямаме и тази сила, ако отворим лакта. Излизаш от цилиндъра, нали, въображаем цилиндър, казвам го, за да ме разберат зрителите. От тук не, отпреде. Точно така. Все едно екстензия за трицепс. Абсолютно. За мен. Добре. Не искам повече да отпускаш вече. Аз като сложа лакта ни бързаме. Това означава също, че тренираме реакция. Супер. Сега бием десен прав. Всичко тръгва пак от крака, завърта се крака, минава през таза, минава през рамото, пробваме да спиваме, както ти каза и в калистетиката, около гръбнака, без да лягаме. Спиваме, точно така лоста от рамото, точно така гледаме напред, лявата ръка е точно до главата, като би десен прав, една ръка винаги стои горе да предпазва, връщаме. Слагаме ръкавицата, абсолютно също виждане вече в реална ситуация, много е важно да не разпиляваме удара по пътя, момента е на самия удар и после теглим дясната ръка пак, за да я заредим от начало. Да, рамото точно така удря и пак се тегли. Добре, браво. Точно този знак, звук трябва да се чуе. Добре, супер. Точно това е един момент на удара, завърши се и тогава се дърпа по най-бързия начин по същата права до главата, за да може, ако идва след това нещо, да си готов за реакция. Супер, да се получи. Аз смятам, че ако тръгнем с теб за една вина, мога да... Можем да излезем на биткали. Да. Не срещу тебе, ама мога да се пусна на някое друго състезание след година. Само ако съм постоянен, разбира се. Точно така. Знаеш, смятам, че преподаваш много добре. Аз съм тренирал с 3-4 треньора и ти обясняваш много по-детайлно, много по-добре. Радвам се, че ти харесва. Мисля, че ако някой тренира с теб, ще има много добри успехи. Сега ще направим ляв десен прав. Само детайлите набързо. Така, вече е комбинация. Тоест, не трябва да разделяме комбинацията. Когато левия прав бие, както до сега го биехме, вече със свършването на левия прав трябва да тръгне и дясната ръка. Тоест, не трябва да оставяме пауза, не трябва да оставяме празно пространство между двата удара. Ако оставим един по един, може да получим удар и не можем да засилим така задната ръка. Тоест, като скачени съдове. Лявата удря с прибирането на лявата, дясната стреля. 1-2. Трябва да има 1-2 комбинация. Всичко пак спазваме основните принципи от краката. Ръцете стоят до тялото и към снапващи движения. Едната ръка винаги стои до главата. Много хора правят грешките, като бият ляв прав да свали дясната или като бие десен прав да свали лявата тук. Едната ръка винаги стои, пази главата. Тоест, ако удрям през това време, също мога да получа техника, нали, като контратака, има много такива техники на джаб, някой да отклони, да влезе пак с ляв край. Едната ръка трябва да е горе, просто да предпази, ако идва контра в същото време. Ако ти се отпуснал
през това време и си получил атака и ръката не е горе, не си добре зачетен, оттам нататък може да станат много сериозни поражения. Просто защото човек не може да се стяга навсякъде по едно и също време. Самия удар, вече докато прибираш, вече трябва да си в готовност за случайно, ако получиш друг удар. Да, и да другото... Гарда е като азбуката също. Абсолютно. Или едната ръка нямаш гард, ти липсва някаква буква в азбуката. Абсолютно. Много хора не знаят дори за това, така че може би повечето хора, които гледат това видео, ще са начинаещи. Няма да са толкова напреднали, за да им помогнем, за да могат след това да гледат видеото и да се практикуват, дали е било вкъщи, дали е било в залата. Навсякъде можете да практикувате това, просто ви трябва един партньор или бой в сянка и самостоятелно. Съм много радостен, че мога да работя с човек като тебе. Готине, на мен ми харесват бойните спортове заради философията, която предава. Аз не ги практикувам, за да мога да се сбия на улицата нарочно, защото ми се би или дори не се стремя на състезателно ниво. Хубаво е да знаеш да се защитаваш и знаейки, че можеш да навредиш на някой, при избора ти да не го правиш, това те прави по-смирен човек, нали? Това не прави хора. Да. Да знаеш как да се отбраняваш, защото винаги в живота ще има предизвикващи ситуации, където ще те предизвикат и физически, и психически, и смятам, че ние трябва да сме готови за всичко. Абсолютно. И най-важното е да държим емоциите, да контролираме емоциите и движението на тялото. Точно това учи бойните изкуства. Сигурен съм, че калистетиката също, тя също учи голям контрол на физическите способности на тялото. Да. Бойните изкуства добавя голям акцент върху вътрешните емоции и енергии. Това е основата. Нали? Контрол на вътрешното състояние. Да. Това е основата на бойните изкуства. Там нататък тръгва всичко. Благодаря ти много за тази сесия. Смятам, че беше доста обучителна за зрителите и очаквам да направим следващата тренировка. Със сигурност обещавам ти. Айде. Ус.